Добро утро! Хайде с мен да правим изненада. Това видео ще бъде снимано може би 2 седмици, не знам точно колко ще ме отнеме, но давам старт на новото видео. Добре дошли в първия ми влог. Ще правим изненада. Изненадата ще бъде за рожден ден и трябва да се справя с един проблем. Проблема е, че няма как да си скрия от дома да опаковам подарък. Затова всичко ще се случва малко по малко, в различни дни, да не бъда заподозряна. Гледайте! Реших да направя няколко пожелания и да са написани на малки листчета. Ще направя видео на екрана, докато правя самото пожелание, за да може да видите как го създавам. И след това мисля да го разпечатам, да отрежа всички пожелания. След това ще трябва да измисля по някакъв начин, да ги залепя на нещо или не знам. Но като цяло идеята е да бъдат разпръснати в 3 подаръка по няколко пожелания. И така, когато се отваря подаръка, ще има вътре няколко пожелания, ще се отвори подаръка, ще се види какво има вътре, какво е съдържанието. След това ще се отвори втория подарък. По същия начин ще има няколко пожелания вътре и ще се отвори третия подарък. Пак ще има няколко пожелания вътре и така, просто да бъде интересно. Благодаря ви, че сте започнали да гледате това видео и останете до края. Все пак мога да ви дам някоя идея и на вас. Ще използвам приложението Canva. Тук виждате как вече съм си избрала дизайн. Смятам, че ще подхожда на подаръка, който съм си измислила. Много ми харесаха тези очертания, понеже ще ме улеснят с изрязването. Първото нещо, което ще направя, е да сменя цвета. Ето тук от настройки си избирам. Мога да си създам цвят, но тъй като принтера ще го принтира в сиво, ще си избера просто по-блед. Ще го поставя на всички квадратчета и ще премина към самите пожелания. Първото ми отнема малко повече време, него ще го напиша ръчно и ще си избера шрифт. Първо пробвам различни, докато реша кой ще подхожда най-много. Ето този мисля, че ще изглежда най-добре. Ще изпъква достатъчно. Сега ще го поразмествам, за да пробвам различни варианти, така докато си представя крайния резултат. Пожеланията вече съм ги измислила предварително и съм си ги запазила в бележки на телефона. Така ще ми е по-лесно за всяко следващо пожелание, само ще копирам и ще поставям. Тук второто също ми отнема малко повече време, защото е по-дълго и не знам дали след като го принтирам ще се разчита, но ще пробвам така. С другите вече ми е по-лесно. Само си копирам от бележки и си поставям. Остана само да оформя всяко, да го поставя в центъра и да сменя шрифта. Сега ще си го изтегля и ще ми се запази в телефона. Ще си го изпратя на имейл и ще си го принтирам. Готови ли сте? Нека видим какво сътворих. Дойде момента да взема един от подаръците от Еконт. Сега ще отидем до Спиди, ще взема другия подарък оттам. Трябва да напазарувам някои неща, за да съм готова за опаковането.
пазарувала някои от нещата. Даже бих казала всички. Остава само да мина през магазин. Но това ще го оставя за последния момент. Тъй като няма да има торта. Но пък купих свещички. Смятам да измисля нещо. Ще купя просто някакъв десерт, на който ще ги поставя или не знам още. Идваме на работа, а пък после ще трябва да опаковам изненада в колата. През обедната ми почивка се настаних в колата. Ще използвам времето, за да опаковам подаръците. Даже ще използвам един от тях, за да ми служи като работна маса. Пожеланията си ги изрязах предните дни. И също от жълта хартия си направих ето тези лещета. Тези дупчици ги направих с перфоратор и сега ще ги залепя. Направила съм 9 пожелания, по 3 за всеки подарък. Ето по този начин изглеждат всички след като са залепени. Мисля, че доста добре се получи. По принцип жълто и сиво си подхождат. И панделката на подаръците ще бъде в жълто и оранжево, така че се напасват нещата доста добре. Ето го рожденника. Той още не е рожденник, ама едно тайно клипче, без да знае. Правиш ми снимки все едно. Извеждаш младоженец за сватба. Днес е 29, днес е деня за изненадата. Искам да ви споделя няколко неща. Миналата седмица опаковах подаръка. Видяхте малка част от видеото. Казвам малка, защото направих опит да заснема видео, но нещо не ми се получиха нещата. Понеже опаковах тук отзад в колата, отзад е доста тясно и няма достатъчно пространство. Нямаше къде да позиционирам телефона и правих опити върху краката си да опаковам подаръка. Но пък в крайна сметка съм доволна от резултата, въпреки че не успях да заснема никакво видео. Прикрих следите и скрих подаръка на работа. Оставих го да си поседи там в продължение на една седмица. Другото нещо, което искам да ви кажа е, че тъй като преди няколко дена Кристиян ми каза, че съм изглеждала доста развълнувана и не съм сигурна дали не ме е заподозрял, но надявам се да не се е усетил, че ще му правя изненада. А сега хайде с мен до магазина, за да изберем нещо, на което можем да сложим отгоре свещичките. И съм готова. Хайде! Абе, какво да ви кажа, уж нямаше да е торта, накрая торта. Всъщност, знаете ли, може да ми напишете и в коментар дали обичате да правите изненади. Ще се радвам да чуя вашето мнение и също може да дадете идея за следваща изненада. Харесайте, споделяйте и ме последвайте.
Мотозадо.